Времената до сега те продължават да ловуват с прашките си. В такъв случай притчата за Давид и Голиат трябва да се перифразира малко, че днес Давид поваля Голиат с прашките на жена си. Така, стига съм запрешал да продължа нататък. С жена ми сме двойка по шестопалната система. Така, жените са помни от мъжете, имат 4 полукълба. Като видях веднъж принцесски сандвичи на жена ми, разбрах защо на либето се е казвало изгоро. Отивам в кафенето, там има една пенсионерска команда, аз се наричам хумор, сатира и забрава. Ми млади дами източили, изкарваме чудесно. И така обичам в кафето да играя шах. Осъзнах защо обичам да играя шах. Защото това е единственото място, където мога да попипам царица. Видите езицето, веднага щом го измислих, това ми казваха, че аз съм побарвал царя, но това не е възможно, защото аз съм републиканец. Жена ми, моето личи героинят, сина ми е тук, разбрахме се никакви, какво съм казал тук, той е така. И така, излизам на кафето и жена ми казва да ти дам един буклук, да станете двама. В къщи сме мъжко семейство, двама сина, Кокер Шпанел Бенджи и Петърак Васил. И тогава съвсем нормално галя моя Кокер Шпанел и му казвам кучи си не мой. Жена ми казва, не знаех, че си ходил и по кучки. В кафето обичам да играя шах и по друга причина, защото за да насладя, когато ме бият, да кажа какво се радваш бе мен, кой не ме е бил. Още нещо за шаха. Справедлива игра наистина. Защо в българския шах няма фигура на политик? Според мен, защото щеше да прави само погрешни ходове. Да ви кажа нещо и за тениса. Аз съм фен на Роджер Федерър, ако има други, които са привърженици на Надал, моите уважения. В шаха има справедливост, но в тениса според мен няма. Защо? Знаете, че в тениса на всеки 6-7 гейма на тенисистите им сменят топките и с нови топки. А ние, дето сме не тенисисти, с цял живот са ни и същи. И подозирам, че по същата причина футболистите не обичат много да подават топката, обичат много да дрибират. Друго си е мъж с 3 топки между краката, отколкото са стандартните две. Така. Да ви кажа нещо за Борисовата градина. Обичам да се разхождам така от Орлов мост до Писка, през парка. И минавайки по бюстовете на великите българи, си разбрах защо за мен, какво е за мен Борисовата градина. Това е Борисовата градина, че диксията ми малко. Борисовата градина за мен е градината, която никога няма да има честа да има моят бронзов бюст. Минавах там също така и веднъж забелязах един кълвач чука на дърво. И си помислих на кълвача, много трябва да му вари в живота, защото посал да не чука на дърво. Сега малко за брака. Да, за брак. Какво е това лицемерие?